Особено важно е да се съкрати срока на получаване на резултати след вземане на кръвни проби. Затова вече организираме съвместно с Министерството на вътрешните работи и с другите институции закупуването на нова апаратура, подготовката на специалисти и организирането на нови лаборатории в страната. Целта е тези проби да излизат като резултати в рамките на до една седмица, каквато би била добрата практика. От сега казвам, че това ще отнеме време, тъй като трябва да се закупи нова, скъпа апаратура. Това става с определени процедури. Затова до тогава възлагам на министъра на вътрешните работи съвместно с прокуратурата да огледат внимателно правилата за прилагане на тези мерки, така както са приети в закона, и да направят възможно най-добрата организация, така че хората, които са невинни, да се чувстват спокойни по улиците, а тези, които правят нарушения, да знаят, че ще получат съответното наказание.